Мираки. Това е. Важното е въдицата да е във водата и да залови риба. Ето я. И котката, мацинката, ела. Ела. Що ми котката тук, значи яката залови риба. О, майко. Сопата. Сопата, не е сопата, она сопа е друга, голяма е. Няма тая вечер с малката. По-компактно такова. Малката точилка. Да, ама нещо... Котката не си дошла тук. На здраве. За любов. За любов.